Здравейте! Аз съм Гинко, един обикновен човек и днес ще разглеждаме нещо доста интересно, а то е: имаш ли старогодина в бизнеса? И да, като кажем старогодина, ти ще ми кажеш: ама аз правя ногти, братле, какви старогодини, какви 5 лея? Съгласен съм. Старогодината, или това, което днес ще разказваме и ще разбираме като старогодина, е всичко, което на теб ти остава в твоя бизнес и което можеш да го използваш за клиентите си или за самия себе си, за да можеш да подобриш твоя продукт или услуга. Идеята е, че, да кажем, най-лесното нещо. При Таня, когато, да кажем, не върви месото или то започва да свършва, те ще го сменят и може да ти го направят за кайма и то изведнъж цената му от 15 лева става на 10 лева, да кажем. Нали, това е една старогодина, а истинската старогодина, цеховете едно време просто са изхвърляли, сега това нещо се пресова и имаш MDF, у вас абсолютно всичко е MDF и така. Другите неща, които ние всъщност правим в GG Solutions и с нашите други клиенти, които реално имат повече дигитална старогодина, тъй като това е тази, с която ние най-често работим, са тяхните документи, процеси, знания, неща, които са научили и, как да кажа, всички неща, които работят и които не работят, как реално да ги използват за тяхните клиенти, за да може да се случва процеса по-лесно и хората да са по-информирани. Естествено, ако искаш да видиш още малко примери, или пък ти е много интересно как може да изглежда при теб една старогодина и в какво реално може да я превърнем, може да ни пишеш, за да разбереш малко повече. Аз бях един обикновен човек и до нови срещи!